Здравейте, приятели! Аз съм Веско и Аз съм братовчет му. Алекс. Моят канал се казва Веско 10. Абонирайте се. Неговия канал се казва Кломба Fortnite. И днес ще опитваме храни. Това е напитка. Първата напитка е Сокче Queens. 6 от 10. 6 от 10. Нормално. И ето тези снаксове е второто нещо, което опитваме. Мириша малко на чорапи. 8 от 10 е това. 9 от 10. 9 от 10. Това е 10. Сега пробваме едни кисели работи. Не знам какви са. И... какво е това, бе? Той има найлон. Мангалска захар. Аре, бе. Как да го... Това ще го отворим сигурно други Аз го ден. отворих. Добре. Отваряме. 3, 2... той... Той е запечатано. Да. Разбира се. Аре, бе. Ужас. Прилича на дресня. Тест след 3, 2, 1. О, майко, моето даже не е течно. Какво е това, бе? Моето не е течно даже. Вижте го. Има вкусна канализация. Изпикано от... не знам. Минус 2 от 10. Даже минус 10 от 10. Това е дъвка. Да, верно. Добре, това му дава точки.